Целта на нашето изявление беше с любезно съдействие на кмета на Бяла да използваме неговия басейн като експериментално, може да се каже, вече окончателно използване на нашата система, за да можем да получим емпиричните данни, въпреки че ние сме ги изследвали. Имаме на Военноморско училище резултати от изследванията. Имаме резултати от изследванията на ВИК лабораторията във Варна. Просто тази патентована от нас, в мое лице, технология подобрява живота на хората в смисъл такъв, че около 10% от водата, която човек се къпи, влиза през кожата в организма на човека. При игнориране на хлоровите компоненти и на други, примерно слагат солна киселина за подобряване на качеството, по този начин, който ние работим, абсолютно екологично чисто и за здравето на хората увеличава някъде с 10-15% активността, физическата активност на плуващите, да речем. Аз имам идеята, но до сега не трябваше тая вечер да присъства един от най-големите съдии по ватербол в България, но се разболя и не можа да присъства. Очакваме срещи с изявени клубни величия наши, които световни шампиони, които искаме на Белмекен или на друга база евентуално да внедрим един такъв басейн, за да покажем каква е разликата между нашата технология и технологиите, които се използват в момента. Във Варна, примерно, където е един от центровете на ватербола, преди няколко месеца децата се изринаха от които тренираха ватербол и затвориха детския басейн заради прекомерно използване на хлорна вода. Но тъй като в България нищо не се прави като хората и няма към кого да се обърнем, няма министър на спорта, няма никой. Просто виждате ги, карат се в парламента и нищо не правят. Поред като всеки от нас, които имат опит, спасяване поединично става. Хората, които се занимават с бизнес, го знаят много добре. Имам удоволствието да ви представя доцент Стоянов. Той е наш приятел. На времето плавахме заедно на една. Когато започнахме да го правим, ние имахме съвсем други идеи и се сбъдна китайското пророчество, че когато тръгнеш без да знаеш на къде, стигаш някъде другаде. Да. Така че ние тръгнахме съвсем други неща да правим, които в началото се разбра, че не могат да станат, но понеже сме почнали вече нещо да правим, продължихме и стигнахме до тази ситуация. Какво да ви кажа, минахме през доста така интересни перипетии. Вода и канал Варна много ни помогнаха, но и ние им помогнахме на тях. Открихме доста неща за себе си, опознахме се. Да кажа няколко думи за кавитацията. Всъщност всичко тръгна от това, че трябва да се обработват водите с цел да се убият вътре всякакъв фитопланктон, който съществува и най-вече коли бактерии. Оказва се, че има няколко начина. Сега ги убиват по и модерни начини. Така нещо може би ще направи известна революция, ще попречи много на шведите. Сега се води до така унищожават бактерии с специални лампи, с определена дължина на вълната и две бактерии, че може да стане по много лесен начин. Ние самите бяхме учудени, трябва да кажем. Не очаквахме такъв ефект.
Какво правим? Тук правим кавитация. Кавитацията се постига. Кавитация всъщност означава такова явление в течностите, които когато преминават през стеснена тръба, повишават скоростта си и това рязко намалява тяхното налягане и започва да се изпаряват. При това изпарение на водата, т.е. тя се изпарява при ниска температура. Тя може да се изпари при температура 1-2 градуса над нулата. При това изпарение това разкъсва, убива бактериите и фитопланктон. Фитопланктона много лесно го унищожихме, с Escherichia coli имахме повече проблеми. И тогава ни дойде на ум, че нещо може да го направим, няма нужда да се хвърли хлор в басейните, който дразни кожата, дразни очите. И особено такива басейни, които се използват масово, там прекаляват с хлора, защото за тези, които имат такива басейни, по-страшно да не се разпространят някакви болести. И направихме това изследване. Всъщност в това съоръжение аз вече не съм участвал. За мен беше просто идеята как да го направим. Между другото, сега при нас имаме в Москово училище един докторант в нашата катедра, който ще защити докторска дисертация на това нещо. Няма да обяснявам сега какво е кавитация. Това е една тръба, която се свива, намалява сечението си, така работят ежекторите. Например, дамите може да помнят, на времето имаше такива парфюми, като стискаш прекарваш въздух, който се през едно стеснено място, налягането пада рязко, засмуква се парфюма и се нанася по тялото. Абсолютно по същия принцип, т.е. това не е някакъв изумителен принцип, който ние сме измислили, ние просто измислим къде да го приложим на друго място. Надявам се това нещо наистина да намери приложение. То може да намери приложение, но много е важно да намери приложение поради факта, че не обработва химическа вода. Тоест водата се остава такава, каквато е. Интересно е, че при това изпарение също молекулите се настроят. Водата е много интересна молекула, диполна молекула и при това изпарение молекулите се настройват в зависимост от магнитното поле на Земята и започва да действа много благоприятно върху организмите. Само върху всички живи същества. Включително е много хубаво с такава вода да се полива. Това нещо дига реколтите. Този експеримент направихме. Нали ви казвам, тръгнахме на някъде, се оказахме на съвсем друго място. Желая успех на господин Мишков и компания. Винаги ще му помагаме с научна дейност, когато можем и където можем. Така че идеята е едно, но реализацията вече е нещо съвсем друго и трябва да ви кажа, че реализацията никак не е лесен процес. Това е много труден и дълъг процес. Поздравявам го за това, което е постигнал и благодаря ви за вниманието.